Никола Златев, големите бойци ни говорят, те излизат, бият се и показват на какво са способни. Тежки интервюта, да, ще се щял да набиеш с кондиция, силата ти сила, издръжливостта ти издръжливост. Не си виждал такъв като тебе в България. Да, брато, те и хората в цял световен мащаб не са виждали такъв като тебе да го бият като тъпан. А те тъпани къде ги бият по народните борби, по алайте, нали ги знаеш? В Пловдивката видях как вървиш, как тежко стъпваш, чупките ти, стойките ти. Брато, ти не си нищо повече от един тежък селски татуиран комплексар. Разбирам да си шампиона на UFC или шампион на Белатор, а ти, братле, си шампион във Варна. Почупени на стойки, нищо друго. Че изобщо не ми пука колко си луд, колко се биеш, колко срещи имаш, за какъв се мислиш. Ако имах толкова много загуби, колкото имаш ти, щях да си мълча и да си стоя на посрания задник. Има една приказка. Колкото по-малко говориш, толкова по-умен изглеждаш отстрани.